По принцип в много държави се разви продукцията в последните 5 години. Имаше доста прилив от по-големи продуценти, които съответно учиха по-малките. Например Италия. За последните 5 години доста млади продуценти излязоха от там и направиха доста големи пробиви на битпорти в световната електронна сцена. Така и ние решихме да направим нещо, което никой не е пробвал до сега да прави, да обучава хората как да се занимават с софтуер, как да усвояват истинската музика по някакъв дигитален начин, без да си задават излишни въпроси, които да ги спират. И общо взето доста добре минава до сега това, с което се занимаваме. Има доста таланти, които допреди това не са били забелязвани. Доста слънца изгряха, малки слънца изгряха в продукцията и се надявам, че занапред ще работим заедно и ще им помагаме, за да стигнат и от гледна точка опит, вътрешен опит до това, към което се стремят. Това е общо взето. Как се брахте тия хора точно? Нека Жик да каже. Аз мога да спомена, че по принцип талант малко относително. Повечето, в който да се занимаваш, според мен, който съм горе-долу около 15 години зад пулта, гледна точка диджеинга, най-важното е да се информираш, защото ти почваш, отиваш в един клуб, чуваш диджея, той те впечатлява, заинтересуваш се ти да станеш като него и така достигаш до един левел, когато искаш да правиш собствена музика. Фактите показват, че тук в последните 20 години много хора идваха от чужбина, ние им организирахме партитата, но повечето хора просто идваха и тръгваха си и ние им се през цялото време впечатляваме. Те са наистина много добри и наистина си заслужават да ги каниме. Но малко куцаше, според мен, кореспонденцията и малко обмяна на информация, защото един диджей, като се малко информира, що ние ходиме с колегите, Пачо и Пе, примерно отиваме, те ходят на Ибиза, аз хода до Майами, Русия, Ню Йорк. Отиваме там, за да се доколваме по някакъв начин, защото тук най-малкото сме ограничени от информацията. Как нещо е качествено, как се прави Кока-кола в музиката, как се прави нещо си. Както и де това ще го дадеш, Кока-кола не трябва да се погрява. Няма да им правим реклама. Идеята е, че ние четиримата, аз Пачо и Пеп работя, първото ми участие в Пловдив беше 2002 година и Джордж Би звъна на тях и предостави една оферта, едно момченце от Сърбия. Тогава аз не съм там роден, но майка ми от София, имах тук идвания в София. Джордж Би реши да ме предложи на Пачо и Пеп. Те веднага приеха поканата, направихме тогава едно парти и още ден днес работиме заедно. Помагаме си, обменяме информация и по този начин достигнахме до някакъв рецепт, да ние самите като артисти да си повярваме, че вече дойде нашия момент, да най-после някой в последните 20 години отиде и дойде с леко малко куферче пари, които ще инвестира в българската музикална индустрия, а не само да идват и да ни отнасят куферчето от тук и да казват в България. Нали? Целта ни беше да някакси да направим някакъв режим. Защото не е само до талант, не е само до информацията, хората се нуждаят и от режим. Ние направихме този режим в 20 урока, синтезирахме го по този начин, на левела по някакъв начин, бъдейки тук, ние последните 15 години, ние знаехме точно менталитета, как да им подходиме, хората да го възприемат по най-лесния начин и да си повярват най-после. И това нещо и го направихме, хората вече си вярват. Имат силата, само защото ги информирахме, просто не криехме. Няма вече това нещо, примотиваш при диджея на пулта и той да не ти каже ни парчето как се казва. Точно затова навънка според мен успяват, само защото са обединени, работят повечето в няколко само студия, където тия неща минават. Значи ако е в Пловдив, да кажем, има едно студио, което тук ние ви направихме, не случайно този семинар тук, защото това студио е най-компетентно според нас за музикалната електронна музика. И в момента в това студио всеки може да дойде да се информира и вратата му е отворена, а не да криеме тази информация за нас. Защото на всеки така иначе преминава собствен път. Ние му споделяме това, да кажа, рецепт на левела на чужбина, да кажем в топ лигата на битпорта и вече оттам нататък много по-лесно може да се развие цялостната сцена в България. Най-после. Значи при всяко положение идеята за този курс е уникална сама по себе си. Самите ние имаме 3 лейбъла и имаме крещяща нужда от продуценти. В България, за съжаление, повечето са самоуки и нещата, които правят, не са достатъчно качествени за нашите лейбъли. Говорим масово от това, което получаваме като предложения към лейбълите и
това нещо, което Lion и Yobi правят, предложиха да го направим заедно. Идеята беше много добра. И мисля, че от тези курсове за бъдеще ще излезат момчета, които ще направят достатъчно качествена продукция, която ние да предложим на световния пазар. Това има нужда от качествена продукция. Просто ние изключително сме доволни, че се сработваме много добре с Lion и с Yobi, защото това ще допринесе като цяло за развитието на българската сцена. Не става просто само някой да направи парче, хит или така нататък. Нека да са по-информирани всички хора. Има големи таланти и нека да разберат един път за винаги, че ние никой не спираме, нали, да се развива и да казват, те са един кръг хора са някъде там горе и пускат само те по заведенията, те правят музика, те правят лейбли. Няма такова нещо. Нека всички разберат, че са добре дошли да направят нещо, стига да искат да го направят като хората. И ако някой сме го върнали през годините, примерно, че неговата музика според нас не става за нашите лейбъли, това е защото качеството е било много ниско. Идеите може да са много добри, но качеството трябва наистина да е добро. И ако някой иска да постигне нещо, той всъщност трябва да има много високо качество с много добри идеи и всичко останало, което, нали, те могат да научат в този курс, за да се получи в крайна сметка един продукт, който да бъде на нивото на световната музикална тенденция в момента. Значи в момента не е достатъчно просто да имаш продукция. Това, от което има нужда всеки един лейбъл, е да има уникална продукция, страшно качествена, за да може да върви напред. Ами аз ми остава на мен да добавя, според бъдещите ни планове, всяко едно дете, всеки един музикант, който иска да научи как да работи с софтуер, да си стяга амбицията в една турбичка и да ни я донася. Просто учиме хората, както всеки може да напише на някой телефон СМС, по същия начин идеята не е текстуална, ние ги учиме точно кое копче как да натиснат, по най-лесния начин да стигнат до това, което ми е в главата, да го реализират в софтуера и да накрая това нещо да може да се запише на диск и издаде на някакъв лейбъл, който ще, надявам се, български, а не само чуждестранни, защото ние точно това стремиме се да от тук излизат нещата, не да идват само отвън. Може да мине страшно дълго време да загуби един бъдещ продуцент в това да намери точно как стават нещата. Един вид не е необходимо да откриваш Америка, след като тя е открита. Така че всичко това им се дава на готово. Тук всяко нещо за какво служи и така по-бързо могат да влезат в част младите продуценти. Защото има много голяма вероятност да загубят години в нещо, което може и никога да не открият. Има толкова много малки тайни в продуцирането, които ако трябва ти сам да ги откриваш, може да ти отнеме години, а може и никога да не ги откриеш.